24 часа след началото на атаката стотици израелски заложници остават в ръцете на Хамас. Броят на убитите и ранените от двете страни нараства. Правителственият Airbus евакуира българи от Израел. Какво преживяха нашите сънародници в епицентъра на конфликта? Протестиращите на магистрала Тракия решават дали да преминат към по-сериозни стачни действия. Прокуратурата започна проверка след разследване на Нова, как болна жена прехвърли имотите си на двама лекари. Наживо ще ви покажем и как доброволци решиха да изчистят морето край Нестинарка. Здравейте с новините на Нова в неделя по обед. Аз съм Христо Калоферов. 24 часа след началото на офанзивата на групировката Хамас срещу Израел, конфликтът се разраства. Израелските части преминаха в контраофанзива, но най-голямата опасност остават заложническите кризи, чието жертви са стотици хора. Междувременно самолетът Airbus на българското правителство излетя, за да евакуира българите в зоната на конфликта. За всичко това разказват репортерите на Нова. Първо към международния ни редактор Яна Николова и развоя на бойните действия. Яна, слушаме те. Равносметката от първото денонощие след избухването на насилието. Това е най-горещата точка в конфликта между израелци и палестинци от 50 години насам. Броят на жертвите от двете страни продължава да расте. Тел-Авив съобщава за 300 загинали при палестинските ракетни атаки. В същото време стотици израелци остават в плен на Хамас на палестинска територия. Ответните удари в Газа продължиха през цялата нощ. Загинали са 260 палестинци, сред тях 20 деца. Ранените и от двете страни са хиляди. На втория ден от насилието и от двете страни на бодливата тел, земята е напоена с кръв. В израелския Ашкелон. Това е стрес, ужасен стрес. Не е нормално децата ти да растат по този начин. И в палестинската Газа. Коранът лежи на земята с разкъсани страници. Джамията беше срината с земята. Защо? Израел подложи палестинците на унищожителен обстрел, който продължи през цялата нощ. Тел-Авив обособи затворена военна зона около Газа и спря тока и доставките на гориво за палестинската територия. Ще унищожим Хамас и ще предприемем могъщо отмъщение за този черен ден, който те причиниха на Израел и неговите граждани. За стотици израелски семейства кошмарът съвсем не е приключил. Военните признават, все още се опитват да прочистят територията си от палестинските бойци. А броят на пленените израелци, отвлечени на палестинска територия е, цитирам, немислим. Говорихме за десетки пленени ваши офицери и войници. Искаме да ви зарадваме и да ви кажем, че този брой е няколко пъти по-голям. Сред пленниците има жени, деца и възрастни хора. Опитваме се да намерим нашите близки. Ако имате каквато и да било информация, каквато и да е, моля ви, свържете се с нас. Заложнически драми има и на израелска територия. Превзет беше полицейски участък, а в столовата на кибуц в продължение на 18 часа бяха държани няколко израелски граждани. Изведнъж сякаш от нищото започна да се стреля. Стреляха във всички посоки. Грабнах ключовете за колата и просто потеглих, за да се измъкна от куршумите. Жителите на Израел се тревожат, че не се знае какъв е броят на радикалните палестинци, преминали на израелска територия, докъде са успели да проникнат те и най-важното, кога и как ще бъдат активирани. В същото време пред Тел-Авив се отвори втори фронт. Хизбула откри огън от ливанска територия. Израелските сили отвръщат на удара. В цялата ситуация има и особена символика. Точно преди половин век коалиция от арабски държави напада Израел. Започва небезизвестната война от Йом Кипур. Отново изненадващо, отново на празник. Това се счита за един от най-големите провали на израелските тайни служби. Сегашният неуспех, смятат анализаторите, е съизмерим по мащаб. За съжаление, опасенията са, че ситуацията ще е съизмерима и що се отнася до броя на загубени човешки животи. Яна Николова за развоя на бойните действия. Благодаря.
А България предприема извънредни мерки заради атаката на Хамас и ситуацията в Израел. Преди минути премиерът академик Николай Денков обяви, че свиква заседание на Националния контратерористичен център. То ще се състои днес в 18 часа в Министерския съвет. Координатор е Държавната агенция за национална сигурност. Партиите в управлението остро осъдиха конфликта. Лидерът на ГЕРБ определи случващото се в Израел като чудовищно, по-опасно дори от руско-украинската война. Според Бойко Борисов, този конфликт, цитирам, ще промени хода на много неща в света. От Продължаваме промяната обявиха, че изразяват пълна съпричастност към Израел в този труден момент за държавата и нейните граждани. А депутатът на ДПС Делян Пеевски пък призова кабинетът да предприеме незабавни действия за прибирането на българските граждани от горещите точки. И така, по нареждане на Министерския съвет към Тел-Авив отлетя правителствения Airbus, с който ще бъдат евакуирани българите в района на конфликта. По-рано днес част от тях се прибраха с редовен полет. На летището сега е нашия репортер Стоян Нешев. Стоян, добър ден! Добър ден! Правителственият Airbus е излетял за Тел-Авив в 6 часа тази сутрин, но все още не е тръгнал наобратно. Очаква се обаче той да кацне в София около 15 часа. От вчера на летището в Тел-Авив има блокирани около 50 българи, но заедно с тях на борда на самолета трябва да се качат и други наши сънародници, които са пожелали да напуснат Израел. На борда на самолета е и транспортният министър Георги Гвоздейков. А тук на летище София нашите сънародници ще бъдат посрещнати от председателя на Народното събрание Росен Желязков, неговите заместници Никола Минчев и Филис Хюсменова, както и от министъра на външните работи Мария Габриел. Да, тази сутрин се пребраха и първите българи с пътнически полет. Нека да видим. Извънредната ситуация в Израел заварва калина вчера на летището в Тел-Авив. Тя е там, заедно с сестра си, на която и предстои операция. Много се оплашихме за живота си, разбира се, особено като ни пускаха местните, защото ние си говорихме с хората около нас, ни пускаха видеа как терористите влизат в домовете на хората и ги извличат навън, как взимат колите им, стрелят полиците и в шок бяхме и още сме. Чакат близо 24 часа преди да се върнат обратно, защото повечето нискотарифни компании анулират полетите си. Тази сутрин Калина и сестра й бяха едни от първите пристигнали от Израел. Имахме първо полет с друга компания, който беше отменен и всички нискотарифни полети бяха отменени и пътниците останаха там. Други пък са прекъснали екскурзията си в Израел. Атанас се връща от Божи гроб. В момента не може да се прави нищо, всичко е затворено, има си процедури и затова пътуваме предсрочно с българските авиолинии, които си работят. Разказва, че властите в Тел-Авив правят всичко възможно да няма паника сред хората. Местните не позволяват на хората да се оплашат. Бяха съвсем дисциплинирани наистина, много услужливи и честно казано Йерусалим не беше толкова засегнат от атаките. Доколкото разбирам, Хамас не стрелят често по Йерусалим. Тази сутрин в София кацнаха и чужденци. Видяхме много ракети да прелитат. Все още има много взривове. А нощта българинът Петър Лазаров е прекарал на летище Бен-Гурион, тъй като вчера не е успял да се прибере. Ето тук чакаме все още. Има хора дори даже, които вече са прекалено много изморени от чакането и не само чакането от снощи, от вчера. Чакаме постоянно, за да видим какво ще се случи. Той чака евакуация с правителствения Airbus. Междувременно, наша сънародничка ни изпрати ексклузивни кадри от разрушената болница в град Ашкелон. Ракета е унищожила всички важни комуникации в лечебното заведение. За щастие, пострадали няма. В знак на солидарност, световно известни сгради бяха осветени в цветовете на израелското знаме. В синьо и бяло грейнаха Empire State Building, сградата на Европейския парламент и Бранденбургската врата. Осветен беше и Ниагарския водопад. А съветът за сигурност на ООН се събира извънредно днес заради конфликта. Генералният секретар Антонио Гутериш осъди атаката на групировката Хамас и призова всички дипломатически усилия да се насочат към избягване на по-широк конфликт.
Сега към водещата тема у нас. На 10-я ден от протестите на миньори и енергетици на магистрала Тракия беше свикано съвещание. На него трябва да се реши дали да се премине към по-сериозни стачни действия. Има ли вече решение на този въпрос? Иван Кънчев следи преговорите. Добър ден, Иване. Добър ден. На последни детайли оформят протестиращите тук. Иначе срещата самите те определиха като общо събрание на протестиращите. Те гласуваха няколко важни неща, като едно от тях е, че искат, разбира се, връщането на териториалните планове, а към ефективни стачни действия може да се премине след като се събере първо подписка, за която пък ще търсят широка подкрепа от своите колеги, които не са по блокадите в този момент. Трябва да кажем, че днес тук се събраха повече хора, отколкото предходните дни и все още нито блокадата тук на Тракия, нито тази на прохода на Републиката е паднала. Все още движението се осъществява по обходни маршрути, така че ако сте тръгнали да пътувате, насам предвидете повече време. Иван Кънчев за недоволството на миньори и енергетици. Благодаря. След разследване на Нова, Софийската районна прокуратура проверява скандалния казус с дарените от болна жена апартаменти на двама столични лекари. От Софийската градска прокуратура потвърдиха, че обвинението се е самосезирало след разследването на Вероника Димитрова за починалата Лидия Чакърова, която приписала два апартамента в столицата на булевард Мария Луиза и в квартал Лозенец на началника на клиниката по хирургия в Александровска болница, доцент доктор Манол Соколов, и на дерматолога доктор Евгения Божикова срещу грижи. Разследването на Вероника Димитрова ви показахме в петък. Гранична полиция отблъсква 1500 мигранти на денонощие. Директорът на службата Антон Златанов заяви, че мерките по границата се засилват постоянно и България не е слабото място на Балканите. В ход е специализирана операция с много сили и средства заради проблемите по граничните райони. Златанов посочи, че има 110 км гранична зона, където няма сензорни линии и камери и липсват автомобили с висока проходимост. България е спечелила европейски проект и предстои обявяване на обществена поръчка за осигуряване на необходимото оборудване и техника. Това не е основната причина за недопускането ни в Шенген. Там играят съвсем други политически причини. Едва не повече от 15% от мигрантите, които са в Западна Европа, са минали през маршрута на Балканския полуостров. Категорично ви казвам, че ние не сме слабото място. През България минават минимален процент от мигрантите, които стигат до Западна Европа. Година след година и месец след месец ние затягаме мерките на границата. За всяко денонощие близо 1500 мигранти ние не ги допускаме още там. Мигрантският натиск обаче се засилва. Тази година е с 50% повече от миналата година. Сериозен ръст на тежките случаи на респираторни заболявания у нас, включително COVID-19. Това показват данните за заболелите в последната седмица. Медици предупредиха в Събудиса тази сутрин, че има и увеличаване на пациентите с сериозни осложнения след прекарана инфекция. Може ли да се стигне до връщане на част от мерките? Ивомира Пехливанова по темата. Близо 200 болни от респираторни заболявания на седмица регистрират здравните власти във Варна. По-леко протича, пък осложнения дава осложнения. Случаите се очаква да нараснат, защото самото заболяване има есенно и ранно пролетно разпространение. Препоръчвам имунизация, защото така по-лесно човек прекарва зимните месеци, особено когато е в колектив. Ръст има и случаите на лежащо болни в страната, най-вече след грешно лечение или липса на такова, казват лични лекари. Доста голям процент от хората продължават да вярват, че няма COVID, отказват да се тестват, не се лекуват или се самолекуват и за съжаление при осложнения постъпват в болница. Дори една обикновена хрема може да прерасне в сериозно осложнение. Въпросът е на време да се потърси лекарска помощ. Според медици сега е моментът да спрем изкачването нагоре на кривата, като сами ограничим контактите си и се върнем към част от мерките за безопасност. Ако не се пазиме и минеме 200 на 100 000,
трябва да се възстановят противоепидемичните мерки, което мисля, че никой не желае. Главният държавен здравен инспектор отхвърли вероятността това да се случи скоро. На този етап не се налагат някакви особени мерки. Разбира се, всеки, който се чувства по-застрашен, по-възрастните хора, хората с хронични заболявания, им препоръчваме да носят маски. Иначе други организационни ограничителни мерки за сега не се налагат, но наистина нарастването е бързо и ще видим докъде ще стигнат нещата. А вълната, която предстои, няма да е последна, категорични са вирусолози. Сигурност, а следващите вълни няма да са толкова високи, т.е. с толкова голям брой заболели, както това, което наблюдавахме, както и няма да са необходими тези строги ограничителни мерки. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Доброволци започнаха почистване на морското дъно в залива на плаж Нестинарка. Целта е да се открият и извадят предмети, които водата завлече в морето при наводнението на 5 септември. Цеца Елексова е там. Цеца, започна ли вече огледът на морското дъно? Здравейте, колеги от плаж Нестинарка. Не само, че започна огледът на морското дъно на територията на залива на плаж Нестинарка, но вече и водолазите и доброволците извадиха първите отпадъци, които потопът на 5 септември завлече в морето. Иван Кескинов сега ще ни каже какво вече успяхте да извадите от морското дъно. Знаем, че има много чужди предмети. И вчера извадихме много предмети от морското дъно. Днес продължаваме. Какво сме извадили? Бокулка е най-разнообразен. Той се вижда зад нас, както шезлонги, чедъри, гуми, хладилници и така нататък. Няма как да изпадаме в подробности. Продължаваме да вадиме. Хората и в момента са под водата и изтеглят по-тежките неща. По-късно ще дойде и джипка, с която да извозим всичко от плажа. И по този начин смятате, че ще обезопасите морското дъно и ще подготвите целия залив за следващия сезон? Това е основната идея. Заливът да бъде безопасен и все така красив, както е бил. Ако не се намесим ние, доброволците, има ли как морето да се очисти само от всичко това, което попадне? Морето ще се очисти само от нещата, които могат бързо да изгният и да се разградят, като дървета, пепел и така нататък. Нещата, които вадим, отнема години, докато се разложат или изчистят. Затова и ги вадим. Защото те веднъж, когато се заровят в пясъка, след това е много по-трудно тяхното отстраняване. Това е идеята на тази. Доброволци, от кои водолазни клубове подкрепиха вашата инициатива? Само да не сбъркам. Four Stars. От и приятели от море. И приятели. Да, от Бургас, магазин Синхрон. Нека да не правим реклама. Благодаря ви за това. Важно е да кажем, че акцията продължава и в този момент, а инициаторите са категорични, че тя ще продължи през всичките тези месеци, когато времето позволява, за да може наистина да се изчисти морското дъно от всичко това, което попадна там при наводнението на 5 септември. Цеца, благодаря на теб и твоя събеседник. Започна 40-тият Софийски маратон. В него се включиха повече от 6000 участници от 57 държави. Временната организация на движението в града ще важи до 15:30, а ограничението се отнася до центъра, източните квартали и по протежението на булевард Владимир Вазов. Повече очаквайте след минути в спортната емисия. Такива бяха по-важните и любопитни теми до този час. Приятен неделен следобед с Нова. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се.